Термостат за подово отопление TherneoS. TherneoS поддържа комфортна температура на пода. От външната страна на кутията, освен изображението на термостата, виждаме фабричен стикер с основна техническа информация. Разопакуваме кутията. Устройството идва и с инструкции за инсталация и експлоатация, които съдържат гаранционна карта. Комплектът включва сензор за температура на пода с дължина 3 метра. Всички термостати Therneo са покрити с 3-годишна гаранция от датата на покупката. Забележете, че термостатите Therneo са съвместими с сензори от много марки, така че лесно можете да замените механичния си термостат с термостат Therneo и по този начин да спестите електрическа енергия. Therneo има минималистичен дизайн. Екранът е за тънка пластмаса, а подолу са бутоните, които ще са необходими за стартиране на устройството. Освен това, на гърба на устройството има схема на свързване. Благодарение на лесната настройка, този модел е перфектен за поддържане на комфортна температура. Термостатът разполага с таймер за забавен старт на отоплението до 4 дни. Тази опция е много удобна, например когато отивате на село за няколко дни или на бизнес пътуване. Therneo ще възстанови комфорта в момента, в който се върнете. Therneo има функция за брояч на времето на работа на товара. За да разберете колко електрическа енергия подовото отопление консумира в паричен израз, умножете времето на работа на отопляемия под по вашия тариф за електрическа енергия. Therneo – интелигентно управление на топлината.